Какво готви Христо Стоичков? Ще видим кадрите сега. По тениска и по къси панталони на балкона. Развихрил се, сготвил е паеля с кариди. Полива храната обилно с бульон. Не знам какъв бульон се слага на паелята, честно казано. Но вижте какво е написал. Започваме седмицата с вкусен ориз и тялото има нужда от удоволствие, на здраве. И тук България днес, откъдето всъщност чета статията, пише, че за него тайни в испанската кухня няма заради престола му в Барселона. Точно паелята няма да го затрудни. Добре, сега ще включим...